Те, Здравков, в публичното пространство се появиха информации, че новия подробен устройствен план на Борисовата градина ще позволи единствено подновяване на седалките, както изграждане на козирка. Вярно ли е това? Категорично това не е вярно. Към подробния устройствен план неразделна част са специфичните правила и нормативи, които определят на места във всеки един от обектите в тази зона. Специално за стадион Българска армия, предвидените на места са реконструкция на стадиона, изграждане на козирка, естествено вписване на този стадион в парковата среда, защото той е неизбежно един такъв стадион, намира се в паркова среда, която е паметник на градинско и парковото изкуство, да има отношение към средата. Другото, което е важно да се отбележи, че този проект ще бъде обществено обсъден на 15-ти следващия месец и всички граждани могат да се запознаят с графичната част на плана и с специфичните правила и нормативи. Обръщам внимание, че не трябва да се четат само графичните материали. Към тях има една огромна текстова част, която е разписала точно във всеки един от обектите какво може да се прави. И ако се прочете внимателно цялата информация, човек ще добие представа какви намеси могат да бъдат направени и как може да бъде реконструиран този стадион. Тази информация предизвика недоволство сред феновете на ЦСКА, като те дори изразиха намерение за протестни действия. Според вас, кой и защо пуска подобни информации и какво се цели? Напрежението, което се създава преди общественото обсъждане, не е за пръв път. Предния път, когато обсъждахме плана, отново се провокираха такива фалшиви новини. Напреженията, които възникнаха, включително и в общественото обсъждане, което се състоява в залата на ВИАС, провокираха огромни напрежения и в социални мрежи и между хората. Много трудно се успокояват хората, когато има пусната една поредица от такива новини. Този стадион в момента не може да бъде запазен в съществуващия му вид, защото построения стадион 67-ма година е със земно-насипни трибуни. Планът в момента не може да предвиди каква ще бъде наместа, каква ще бъде реконструкцията. В графичните части, които е изработил професор Ковачев, е сложил тези линии, запазил е стадиона като графика и като контур, но в текстовата част, която дава специфичните режими, допустимите намеси, е допустимо да се направи реконструкция на този стадион. В тази връзка и през 2019 аз издадох виза за реконструкция на стадиона, която виза е съгласувана както с проектанта на плана, така и с Министерството на културата и по тази виза в момента се работи за реконструкция. Аз споменах вече, че имахме и срещи с проектантите, на които давахме конкретни указания как тази бъдеща сграда да се събере в рамките на това спортно съоръжение, което макар и от 67-ма година е дало някакви рамки, като геометрия, като височини и така нататък. Именно тази виза е, може би, последния публичен документ, що се касае до строителството на евентуален нов стадион. Всъщност, да окажем директно и за феновете. Може ли да се построи нов стадион и какви всъщност дейности могат да бъдат извършени? Правилното наименование е реконструкция на това съоръжение, която реконструкция ще включи премахване на тези земно-насипни трибуни, на тяхно място изграждане на ново съоръжение, което ново съоръжение, пак повтарям, трябва да бъде съобразено с геометрията. То не може да излезе повече от съществуващото съоръжение, но съществуващия стадион е достатъчно голям, за да позволи увеличаване на капацитета на съоръжението, да се приведе в съответствие изискванията на УЕФА, да се направят съответните козирки на всичките сектори и това съоръжение да отговаря на всичките правила и нормативи. Съответно, работата на проектантите е да предложат варианти за подход към стадиона, да предложат варианти за обслужване на този стадион, както от феновете, така и от гостуващите и домакинските отбори, защото знаете, на един матч идват доста автобуси. Това също е свързано и с масов достъп на хора. Това са неща, които трябва да се решат чисто проектантски от колегите архитекти, които са ангажирани с работата по задачата. Ако ви разбирам правилно, от тези всички дейности по реконструкция трябва да се извършат в настоящите параметри, така речената чаша на стадиона и не могат да бъдат в останалата част от поземления имот. Точно така, това е идеята, защото с закона за устройство и застрояване на Столична община се въведе едно изискване, когато тези стадиони попадат в зони за паркове. Не само той, Колодрума, Националния стадион попадат в обхвата на зона за парк. Тяхното запазване да бъде взето с едно специфично решение на Общински съвет от 3/4. Запазването на съоръжението обаче обръща много важно внимание, не означава забрана за неговата реконструкция. А реконструкция може да замени изцяло тези земно-насипни
трибуни. Естествено, към 67-ма година технологията на строителство на стадионите е била коренно различна, с съвсем тип нов модерно съоръжение. Важно е да бъде запазна геометрията на чашката, да бъдат запазени съответните височини, да бъдат изследвани подходите. Това са неща, които трябва да реши архитекта на стадиона, не аз. Но, пак казвам за феновете, нов стадион там може да бъде направен в рамките на съществуващото съоръжение. Този стадион да бъде модерен, удобен, функционален и да отговаря на всички изисквания на УЕФА. Вие, освен че сте главен архитект на Столична община, сте и човек, който е проектирал стадион с актуални параметри за евролиценз за групите на евротурнирите, така че може би сте най-подходящия човек, който да коментира така тема. Може ли след реконструкция в рамките на настоящите параметри стадион да получи лиценз за групова фаза и как, например, би могло да бъде решен проблема с паркирането, какъвто го има в момента? И проблема с паркирането наистина е сложен. Изискванията на УЕФА всяка година се увеличават по отношение на стадионите. Те са свързани както и с достъпа на феновете, така с достъпа на журналисти, начина на обслужване, домакинските отбори, как посрещат, къде се провеждат събитията. Изобщо това е един доста сериозен документ, който УЕФА предоставя на клубовете, които преминат груповите фази, как да оформят своите стадиони, изискванията към осветление, изисквания към самото игрище. Огромен е документа. Този стадион може да бъде лицензиран, след като му бъде направена съответната реконструкция. Проблемът с паркирането наистина е сериозен. В тази връзка преди няколко години Столична община предостави на Министерство на младежта и спорта поредица от паркоместа около съществуващия национален стадион. Така че биха могли да се разгледат нещата по няколко начина. В момента около националния стадион е предвидено място за паркиране на автомобили, които са предоставени на Министерство на младежта и спорта. Доколкото знаем, е създадено смесено дружество между спортния клуб и Министерството, което да управлява бъдещия стадион. Отделно със самия подробен устройствен план на местото на автокъща Капитолия се предвижда бъдещ подземен гараж за 400 автомобила. Местото на паркинга буферния на метрото също е предвиден за един значителен брой автомобили. В тази връзка не е невъзможно след приемане на плана да се направи тип публично-частно партньорство и този паркинг, който е предвиден на местото на автокъщо Капитолия, да се ползва като част или да се ползва от феновете или от спортния клуб. Всичко това е въпрос на решение и чисто проектантска задача. Трудно е в парка да се вкарат автомобили. Това е безспорно. Този парк в голяма част от хората не е свързан с автомобилно преминаване и това е един от основните въпроси в обществените дискусии. Ще допуснем ли да влезе толкова много автомобили? Но тук е важен въпрос да се намери как в тази специфична територия да се реши паркирането. И затова ви казвам, подходите са два. Около съществуващите паркинги, около националния стадион, новопредвидените такива под автокъща Капитолия, защото с плана се предвижда подземно паркиране. И последен вариант да се ползва и буферния паркинг на метрото по време на спортни събития. Това също е възможно с една добра организация да бъде направено подобно паркиране. Така че мисля, че има решение на задачата и тя не е чак толкова нерешима. Архитект Здравков, от футболния клуб ЦСКА търсили се ви скоро за някакви разговори и ако да, кога последно сте говорил с тях? По-скоро търсиха ме на среща екипа от архитекти, които е английски колектив, няма да споменавам имената на колегите, които идваха за консултации по отношение точно начина на вписване на бъдещия стадион в тези рамки, за които говоря в момента. Защото задачата е изключително деликатна. Ние в една територия, която е паркова, имаме три съоръжения, които са съществуващи. Националния стадион, стадиона Българска армия, Колодрума, а и бившата парзалка Дружба, стадион Юнак. Също има желание от страна на Министерство на младежта и спорта да бъде възстановен. Така че имах среща с проектантите. Два пъти се виждахме. Специално отделихме доста така ползотворни бяха срещите. И мисля, че за всички тези въпроси, които и вие задавате, те си ги задаваха сами към себе си, какви ще бъдат ограниченията, как ще изглежда стадиона, колко би струвало едно такова съоръжение. Мисля, че тези неща вече влизаме в една техническа фаза на изясняване на детайли
Но за да спрем всички спекулации, очакваме проекта и всичко зависи вече от самото проектантско решение. Този проект няма да се реши в моя кабинет, ще се реши най-вече от проектантите, но мисля, че от общата работа, която имаме до момента, резултата ще бъде чудесен. Искам да ви попитам и за националния стадион. Преди време се говори сериозно за изграждане на нов такъв. Има ли нещо ново по тази идея и изобщо трябва ли да бъде изграден нов стадион и къде? Лично ми убеждение е, че място на националния стадион трябва да е в периферията на града, но с удобна връзка с метро, достъп до околовръстен път, достъп до масов градски транспорт. Перфектната локация бих дал веднага пример със стадиона на Байер Мюнхен, който е разположен след околовръстното, но е достатъчно отдалечен на последната спирка от метрото. Защо е важно това нещо? Защото след всеки матч натоварванията от фенове, а така и стадиона Уембли, има едно пешеходно разстояние от около 15-20 минути, в което излизането от стадиона, евакуацията на всички тези хора, които излизат от стадиона, когато ударно се натовари върху една метростанция, това, което се случва в момента на метростанция Васил Левски след всеки един матч, създава огромна опасност от инциденти. Не дай си Боже, затиснати хора по стъпалата, хора по пероните, изобщо това е огромен проблем. За това място на стадиона, следвайки принципа на стадиона в Мюнхен, трябва да е зад околовръстното и чудесната локация е там, където е кръговото на продължението на Царица Йоана, между магазините Баумакс и тази огромна територия. Имали сме и разговори с собствениците на терена, които дори изразиха желание след изграждане на метрото да водят разговори с Столична община или държавата за търсене на партньорство за изграждане на подобен тип проект. Подобен тип проект е важен, защото ние, Столична община, планираме да разширим метрото от метростанция Люлин по булевард Царица Йоана с една междинна спирка между Люлин, 2 и 3 микрорайон, до последна метростанция, която да е до околовръстното. Тази последна метростанция ще работи в няколко посоки. Там ще бъде бъдещия буфер, който да поеме хората от направлението, което идва от Перник и изобщо от автомагистрала Струма, но и той може да работи като един буферен паркинг на този бъдещ стадион. По този начин този стадион ще може да поеме всичките концерти, които ще бъдат изнесени буквално извън града. Ще бъде свързан с масов градски транспорт, същевременно през Софийски околовръстен път ще осъществява връзка с магистралите директно към Струма, бъдещата магистрала Европа, по северна скоростна тангента, по другите две магистрали Тракия Хемус. Така че мястото на стадиона не е в центъра на града, това като архитект ви го изразявам категорично. Сами сте свидетели за всяко едно събитие, било концерт, било матч, как се затваря центъра на града. София е проектирана по един специфичен начин с една радиална структура. За зрителите това означава, че това са концентрични пръстени, към които идват няколко радиални направления, които вкарват целият трафик в центъра. И когато вие затампонирате центъра, става огромен проблем по всичките тези радиални кръгове, които не съществуват в някои от частите си. Затова мястото на такъв стадион трябва да бъде изтеглено в периферията. Дали това място, което предлагаме, най-удачното или някое друго ще се избере? Имаше предложение да бъде на местото на терените собственост на Министерство на отбраната срещу зала Арена Армеец. Също чудесно место, защото с развитието на метрото, с новия трети метро диаметър, правиме точно пред Арена Армеец нова спирка. И разполагането на стадион среща също е възможна алтернатива. Казвам две възможни алтернативи за преместването на стадиона, но при две съществени условия. Удобна връзка с масов градски транспорт и бързо излизане на хората, които ще дойдат от страната като фенове, защото този стадион ще обслужва не само жителите и гостите на София, ще обслужва и фенска маса, която ще идва от съседни държави, от съседни градове, които да посещават тези събития. При изграждане на един такъв нов национален стадион веднага изниква и въпроса какво ще се случи с стария национален стадион Васил Левски и много хора спекулират, че едва ли не на негово място ще се направят молове, развлекателни центрове. Такова нещо възможно ли? Аз мисля, че повече място за молове в София няма, но има една инициатива в момента да се търси терен за нова национална филхармония. Ако имаме достатъчно финансов ресурс да преместим стадиона, защо не да намерим място за един културен център на това място? Знаете, че голям процент и в Лондон и такива зали, а пък стария олимпийски стадион в Мюнхен се е превърнал в място за културни развлечения. Ако сте ходили там, то е център за
в една паркова среда, превърнат е в център. Там се провеждат рядко спортни събития, повечето е обърнат към концерти, посещения, разходки, стадиона. Така че този стадион може да се социализира, независимо дали остава като спортно съоръжение. Идеята, която се търси за нова зала за филхармония, би могла чудесно да намери място, ако имаме съответния финансов ресурс. Все пак това са изключително скъпи съоръжения. Проектирането на един стадион от съвремен европейски тип струва между 1500 и 2000 евро в евтиния вариант за наседалка. Тоест, умножете ги по броя места, които искате да имате на стадиона и ще си представите за какъв огромен бюджет е необходимо да се разходва.